за нас, всички наистина да видим, че Господ Исус дава живот и живот в децата, и децата, които обичат Исус, се подготвят да поздравят останалите. И аз много се радвам всеки път, когато тя се е постарала и се е потрудила и когато тя има какво да ни каже. И тази вечер тя отново готова да ни поздрави. Вярвам, че това е едно добро свидетелство за всички ни, нали? Като видим деца, като видим следващото поколение, които да служат на Господа, това е добро свидетелство за всички нас. Така че първо, сега Мари ще ни поздрави. Витлием, отдавна спеше Витлием. В полето овчари стояха като стража при овцете. Внезапно огнена звезда проби небето и почна цялото небе да свети. Отвориха се звездните простори и ангел Божий слезе по лъчите и на овчарите умилно заговори: не бойте се, блаженни и честити, че първа вест ще чуете и вестите. В града Давидов в ясли надплява: Христос роди се тая нощ за слава. Лекувайте, открийте си душата, вървете, дето води ви звездата. И посред воинства небесни и хорове неземни песни, овчарите поеха светъл път, отидоха да му се поклонят. Честито Рождество Христово!